Здравейте! Казвам се Майя Иванова, програмен директор на програмата по хотелиерство и туризъм към Висше училище по менеджмент град Варна. Ако виждате себе си като бъдещ професионалист в туризма, получаването на високо качествено образование е от ключово значение. Туризмът е в ДНК-то на ВУМ. При нас ще получите необходимата теоретична и практическа подготовка, плюс невероятни възможности за стажове в хотели и ресторанти в целия свят. Посетете ни във Варна на улица Оборище 13А. Онлайн на www.vum.bg или се обадете на телефон 0885 398 663, за да запазите своето място. Побързайте!